Хей, защо го изяде? Хей, просто прекалявам. Не се притеснявайте. На следващата. Това да се направи. Оп, това е перфектна ракета. Интересно е. По дяволите! Какво? Какво да направя с това два динозаврчета? Направо време за игра и забавление. Така. Оп, получава се вулкан. Беше интересно. Време за забавление! Това беше за динозаврчето мило за днес. Просто